Режисьор на най-новия спектакъл на Държавен куклен театър е Цвети Пеняшки, сценограф Илина Стефанова, композитор Милена Постолов, хореограф Мария Димитрова. В меко казано участват актьорите Елица Стоянова, Диляна Спасова, Калоян Георгиев, Любен Чанев и Станислав Матев. Пиесата сега за първ път се среща с публика, макар че публиката имаше и малки деца, които бяха около 3 годишни, които реално материала не е точно за тази възрастова група. Също мисля, че внимателно слушаха децата и се надявам много от посланията да са стигнали до тяхното самосъзнание. Малкият Светлю в желанието си да допълни своята колекция от индианци лъже, че не е получил писмото с парите на баба си. В неспокойния си сън той разбира, че безжалостният и лош човек няма право на милост и снисхождение, че без сам да си сторил добро не можеш да очакваш добро от другите. Самият текст на Валери Петров, за него, ако мога да кажа 2-3 думи, основната му идея, всъщност както и видяхте, е лъжата. В частност детската лъжа, породена от наивността, от неистовото неприкрито желание на едно дете да притежава повече играчки. Това, което ни вълнува и екипа на спектакъл, е също така лъжата на възрастните, която те изричат. Не случайно сме подходили и с сценографа към това решение, актьорите да се виждат, да се превръщат в възрастни, да не се крият, защото така основният проблем, който още когато започнах да работя по този текст, а това беше през 2016 година, още тогава започнахме да създаваме и визуалното решение. Всъщност диалога между децата и възрастните така най-много ни касае. И това е нещото, което ми отговори на въпроса с какво този текст може да бъде актуален днес. Автор на хореографията е Мария Димитрова от Пловдивския куклен театър. Много ме запали идеята и за пореден път се убеждавам, че тук има наистина прекрасни професионалисти, хора, които много обичат работата си. И съм благодарна за това, че така, макар и за толкова малко, се докоснах заедно с всички до идеята на това представление и така пожелавам да стига, да прекрачва рампата, било то към деца или към възрастни. Премиерата на Меко казано е на 24 февруари от 10:30 часа.